Значи искам долу или това. Там го подава вече, ама то трябва да скоро. Абе, добре. Явно се много стръмно. Така бе? Така няма да стръмна. Аз надолу само се снимам, ако тръгне само Браво! Браво, бе! Хареса ми. Ами я маха, какво да Филио, си мимо я, бе! То обърни. той там на задна гума беше, малко преди прага. Беше на задна гума, пак като го увая, че не го... Ама не е невъзможно. Не. Вече там не знам, като се премини прага, не чуй нататък как ще е. Трябва да го осърдим и тъй. Да стане вираж. И виража да не те изхвърля, да може да поемеш нагоре. Да. Абсолютно да влезе със скорост тук. Браво, почти. Абе, Ямаха, какво да ти кажа? Ямахата си Ямаха. Я е, Джани.